гледате на всичко това, което се случва около формирането на второто правителство? Мислите ли, че то ще бъде със съответното само за една минута доверие, което е необходимо? Вие, питам ви в ролята и на вице-премиер. Ми мисля, продължаваме с основните приоритети на страната. Знаете, по принцип това са и присъединяване към еврозоната, изготвянето на бюджета за 2025 година, изпълнението на бюджета за 2024 година. Знаете, че имаше, за съжаление, бяха настъпили, нали, пожарите, нали, някои други природни бедствия, съответно, нали, осигуряването на средства за хората, които пострадаха от бедствията. Мислите ли, че ще има обаче доверие в това правителство по отношение на основната му мисия, а именно организирането на изборите? Мисля, че не би трябвало да има проблем, защото тя основната мисия действително е организирането на честни и демократични избори. Като финансов министър аз съм осигурила необходимите средства за извънредните избори за 51-во Народно събрание. Колко пари ще бъдат? А с бюджета за година ще има ли някакво? 120 милиона. 120 милиона да, за избори? Индикативния, да. А за бюджета за догодина имате ли някакви проблеми? Сега започваме по принцип обсъждането на бюджета за 2025 година. Сега това по принцип е колективно решение, така че благодаря. Лек ден!